Тортата Гараш няма проблеми. Една австрийско-русенска класика. Тортата Гараш се смята за българския аналог на тортата Сахер. Ще започна с блата, който е от белтъци, захар и смлени орехи. Трябва да няма едри парчета, но в същото време, ако ги блендираме прекалено дълго, ще станат на тахан. Сега отделям белтъците в тази купа и ще ги разбия с захар. Имаме белтъците и захарта в купата, сега разбивам с миксер, но не на сняг. Съвсем леко да се разбият. Белтъците трябва да са разбити до такава степен. Не да са на сняг, да са все още леко течни. Сега слагам орехите и разбърквам с силиконова шпатула. Намазах формите с олио, след малко в тях ще сложа блатовете. Слагам хартия за печене на дъното и разделям сместа в 4 форми. Ще ги изпека на 2 пъти по 2 на 160 градуса за около 10-15 минути. Блатовете вече са готови, оставям ги да се охладят. През това време на водна баня разтапям шоколад и в една купа ще разбия сметана. Шоколадът трябва да е охладен, но все още да е течен. Малко по малко го добавям в сметаната и разбърквам непрекъснато. Намазвам дъното и малко от страните на формата с крема. След това започвам да слагам блат, крем, блат, крем, като завършвам с крем. Сложих и последния блат, сега завършвам с крема, намазвам хубаво и оставям в хладилника да стегне. Слагам формата в хладилника да стегне. През това време, ето този шоколад ще го разтопя на водна баня и ще го използвам за глазурата. Докато шоколада се доразтопи, ще загладя отгоре леко тортата. Сега я премествам на решетка, защото е време да я глазирам. Традиционно тортата Гараш се декорира с кокосови стъргутини, боядисани в зелено. В случая аз ще използвам шамфа стък. И ето така, нашата торта Гараш вече е готова.